И така, приятели, намираме се на река Огоста и тук ще търсим сега камъчета. Ще търсим минерали, да видим какво може да намерим. Аз вече намерих няколко камъка, но сега реших да почна да записвам, за да видим какви минерали може да има тук. Ето един интересен кремък. Виждате ли, от тази страна е малко по-шарахообразен, отвътре е по-гладък. Ако има някаква прозрачност, значи е халцедонче. Халцедон. Взимаме го и продължаваме да търсим. И веднага тук намираме един камък, който не ни интересува. Искам се да намеря нещо наистина ценно и интересно. Такива камъни обикновено са интересни. Прилича на халцедон. Кварц е, но харесва ми тази дупка. Такива камъни са малко съмнителни, защото са... Всъщност, ако ги разрежеме, няма да видим сигурно нищо хубаво. Няма да го взема, много е голям този камък. Продължаваме да търсим. Можете да видите тук как между два пласта обикновен камък има пласт кварцов. Това ще го взема, защото е интересен. Харесва ми. Вие сега, ако видите нещо, после ми кажете. Защото аз мога да пропусна нещо. Това мисля, че е нищо интересно. Има следи от хора. О, един интересен камък. Пак така обикновен камък и тук с кварцово включване. Този, въпреки че е интересен, няма някаква стойност, няма да го взема. А тук е това всъщност. Парченце яспис. Има дори някакви подобия на обръчи. Но е много малко. Нищожно. Тук има нещо интересно. Виждате ли го, защото аз го виждам. О! Това е наистина нещо интересно. Вижте тази шероховата от тази страна повърхност, а тук е гладък. Сега да го пробваме. Да. Не искам точно срещу камера, срещу слънцето да правя. Сега да видя, че аз много ми слабо свети монитора. Има някаква прозрачност, да. Прилича малко на сердолик. И може би е сердолик, но е с ниско качество, защото не е достатъчно прозрачен. Въпреки това го взимаме, защото нещо ми подсказа, че това е сердолик. Особено заради тази шероховата стука. С някои думи ги казвам на руски, някои на български. Няма да обръщате внимание. Важно е клипа да върви. А това прилича на парче в камено дърво. Ставаме до тук за някой друг, който иска да го вземе. Много съм доволен, че намерих този малък кварц, този малък сердолик. Не е високо качество, но и на това съм много доволен.
гледайте и аз гледам. Какво още интересно ще открием. Сигурен съм, че после много от вас ще пишат: мале, как пропусна това? Как пропусна онова? Ето тук е един камък. Аз уж за риба дойдох, но реших да потърся повече камъни, защото наистина ми се струва, че тук ще намеря нещо много интересно. Виждате ли сега? Това, което виждам и аз. Ето това парче яспис. Тъмен е, да, тъмен е, но е красив. Хубаво ще да бъде да има някакви кварцови включвания. Може би ето това парче, но това не е яспис. Може би това парче яспис не е много качествен, но все пак. Тук има много различни камъни. Ето, скъпи приятели, още един голямо парче яспис. Доколко е, тук на слънце да го сложа, се вижда по-добре, доколко е хубаво. Хубав яспис е. Ще го вземем. Сега ще го намокра да видите. Опа! Още един. Не. Това не е яспис. Сега ще ги видите мокри. Вижте този камък. Колко е интересен. Тук има дупки. Аз много обичам такива камъни с дупки, защото вътре се вижда кристала. Виждате ли го? Малко кристалче има. Сега да намокрим ясписа. Няма да го взимам. Камък. Да видите, че след като се намокри, той става много... Вижте какъв ярък и хубав яспис стана. Аз мислих дори да не го взимам. Погледнете, червено, жълто. Направо е страхотен. И малкото парче, което не изглеждаше толкова добре, но този е просто супер. Много ми харесва. Тук имам малко такива камъни, които съм намерил. Други минерали. Сега ще потърся малко тук на края на водата. Сега какво още мога да намерим? Обикновен камък. Той няма обикновени камъни. Всичките са уникални, много красиви. Вижте какво става тук. Уникално парче яспис. Обърнете внимание какви цветове са. Той си беше във водата. Яспис е. Помислих да не би да е мек камък, но не, яспис. Яспис и то. Вижте тук какви узори, какво нещо. Сега ще го оставим при другите камъни. Сега ще ви покажа тия другите, дето съм ги намерил да ги видите. Тия двата, които са много перспективни. Ето вижте. Този белия много ми харесва. Някакво парче кварц е, ама вижте какви узори има. Това като се отреже ще бъде много красив. И другото парче до него яспис. Но наистина този последния яспис, който го намерих, е просто... Обърнете внимание какъв е красив. Тук съм сложил една. Сега ще потърсим още.
Гледайте и вие заедно с мен, за да намерим нещо наистина качествено. Вижте какъв оранжев хубав камък. Ей, вижте, ето тук. Някой е стъпил преди това. Обърнете внимание. Халцедонче. Сега ще го намокрим. И така започвам от начало, там прекъсна малко. Вижте това камъче, което последно го намерих. Халцедонче. Вижте, има обръчи, има. Много красиви. Виждате ли това, което виждам и аз? Обърнете на каква яшма, яспис. Обърнете внимание какъв е сам. Така. Нека видим сега. Защо този камък ме привлече? Дали това е ясписа? Яспис. Но е не много високо качество. Оставаме до тук. Може би някой друг ще го намери. Ето тук е един по-качествен яспис. Взимаме го, въпреки че е мъничък. Обърнете внимание на това камъче. Кафяво-виолетово и бяло. И до него нискокачествен яспис. Имам усещането, че ще намерим нещо наистина ценно. Но да търсим тия ценни работи, намираме такива ясписи. Жълт яспис. Много красив. Ще го вземем този жълт яспис. Уникален е. Много ми харесва. Избрах го. Искам да намеря нещо супер красиво. Извадени водорасли. Искам да намеря нещо супер красиво, супер уникално. Обърнете внимание. Просто кварц. Да съм сигурен. То трябва срещу слънцето, ме е страх. Има ли прозрачност? Не се вижда на телефона, но има прозрачност. Когато го гледам така, има някаква прозрачност. Ако този камък се полира, ще стане много красив. Прибирам. Това дали е красив яспис? Да. И знаете ли, оранжев. И така, можете да видите. Агнето също идва. Това са всички камъни, които намерих днес. Това са най-различни камъни и сега ще ви ги показвам един по един. Тук има наистина много интересни. Ще започна от този големия. Можете да видите какво представлява.
Това гранит ли е? Не мога да го разбера точно какво е, но е много ефектен с тази дупка и с това кварцово включване. Обърнете внимание колко е красив. Така, това е първия камък, който показвам, който днес намерих. Тук има един камък, точно не знам какъв е. Тук е кварц. Малко по-надолу трябва да го дам. Тук е кварц. Вижда се, че е кварцов, но точно какво е това? За сега нямам идея. Ако имате идея, пишете в коментарите. Така. И сега още един интересен камък. Не всички камъни, вие видяхте как съм ги намерил, защото някои от камъните просто ми спря телефона тогава и някои от камъните ги намерих без телефон. Ето още един черен камък, интересен. Това са тези два черни камъка, които всъщност съм намерил. И сега нека да видим ясписите. Ще започна от ето този яспис. Червен. С кварцова жилка вътре. За съжаление е счупен. Виждате, че е много наситен, много хубав. Много ми харесва, ако беше цяло камъче, ще да бъде много хубав. Така. Сега, другия яспис, който искам да покажа, ето този. Обърнете внимание, червен яспис. Тук има някакво включване, което всъщност изглежда малко грозно, не е толкова красиво, но все пак. Сега. Това също е яспис. Когато го намерих, ми харесваше повече. Сега като го гледам на сянка, не е толкова красив. Въпреки че е достатъчно красив. Оставяме го и него. Ето така, искам да отделя ясписите. Ето тук да бъдат всички ясписи. И сега ще ви покажа много интересен яспис с голямо кварцово включване. Което за съжаление, ако беше целият камък, вижда се, че е счупен тук. Ако беше целият камък, ще да бъде много красив. Ето тук, както виждате, тия ленти, които са получили, кварцови, изключително красив. А ето това, скъпи приятели, е розов кварц, който е кафяв. Кварца е тук при този другия кварц. Ще го оставим. Сега да видим. Пак розов кварц. Аз малко преминах на кварцовете. После пак ще се върнем, защото има много готини ясписи. Пак розов кварц. И сега един невероятен яспис. Обърнете внимание на шарките. Обърнете внимание колко е красив. Жълто-червен. Изключителен. Просто когато се полира, скоро ще има машина за полиране и когато го полирам, ще бъде изключително красив. И може би най-добрия яспис е най-големия. Обърнете също внимание. Също жълто-червен. Колко е красив само. Така. Оставяме го тук при ясписите. Сега ясписи имаме много. Един просто такъв червен яспис. С нищо непримечателен, но както виждате, купчината с ясписите става все по-голяма. Още един яспис. Също пейзажен яспис. Заради този кварц, който е тук. Още един пейзажен яспис, както виждате.
Яспис днеска сме събрали достатъчно. Но най-интересният камък ще го покажа накрая. Виждате каква купчинка се събра с ясписи. И тук има едни ясписи, които са малки. Е така, дори ще седна, за да ви ги покажа. Вижте какви са. Мънички. Но си яспис. Те дори без да се чупат ще могат да се полират. Ето тези също. Вижте колко интересен яспис. Под формата на Африка. Континента. Сега ще го хвана. Континента Африка. Пада бе? Защо пада? Прилича на континента Африка. Така на слънце нека. И друго малко парченце яспис. Ето още един яспис, който, както можете да видите, купчинката с ясписа става голяма. Има ли още ясписи? Ясписи бол. Тези ви ги показвам просто е така. Този е по-кафяв, по-жълт. Виждате ли го? Ставаме и него тук. При всички ясписи. Макар че жълтите ще ги отдава малко по-настрани. Както виждате тук в един стар лиген. Този лиген е сигурно на 50 години, вече такива не се произвеждат. Ето още един ярко жълт яспис. Виждате ли? Невероятен. Такъв цвят. Меден, кихлибарен. Още малко червени ясписи. Ето тези двете. Червени ясписи. А това готов медальон. Готов медальон. Просто трябва да се сложи. То си е красиво, природно полирано. Сега да видим още яспис. Този е хубав ярък. Обърнете внимание колко ярък е. Това е купчинката с червения яспис. Този камък го взех, защото въпреки че тук е обикновен, вътре има красива кварцова жилка, която изглежда много естествено. Ще го оставя тук при черните камъни, защото вие мислите, че ясписа свърши, не. Ето парче. Тия малките парче са готови амулети. Това също. И още един пейзажен яспис. Така наречената пейзажна яшма. Не знам как е на английски. Ред Джаспер, но Ред Жаспер. Но има такива включвания кварцови, които са доста красиви. И почти свършиха ясписите, но останаха кремъци. Сега ще ви покажа един много интересен кремък, въпреки че има още ясписи. Чакайте, ще ги изкарам всички ясписи и после ще ви покажа много интересен кремък. Ето. Виждате ли какъв красив яспис? Това, когато се полира, ще стане просто супер. То така ви изглежда. Това е за един час ги събрах тия камъни. Просто трябва да знаете къде да събирате. Червен, наситен, тъмен, направо като кръв. Ето вижте. Има ли още червен? Разбира се, че има още червен яспис. Аз ще го взема всичкия. Обърнете внимание, приятели. Тъмно червен. Кафяв, тъмно кафяв.
но е към червените. И този. Обаче това, приятели, обърнете внимание. Тук е счупен и отвътре е халцедон. Това е нещо между яспис и кремък, не мога да го определя. Вижте, отвътре халцедонче. Още един червен яспис, който вижте колко е красив, жълто-червен. Направо изумителен. Пейзажен. Ако някой има нужда от яспис, пишете в коментарите, се разбереме. А вижте сега, намерих два халцедона. Ето такива, много красиви. С тук малко по-плътен кварц. На линии. Като оникс. Оставяме ги тук при тези. И сега ще изкарам и другия такъв халцедон. Ето го. Ето го, нашия приятел е дошъл тук. Също иска да... Кажи здравей! Той си мисли, че са солени. Нямам солени камъни. Това също е халцедонче. Полупрозрачница. Пробвал съм ги с фенерчето. И винаги взимам по един камък, е такъв за щастие. Когато събирам камъни. Е такъв, който е никакъв. Но за щастие си го взимам. Обърнете внимание на този камък. Хареса го, защото е такъв наситен жълт цвят. Има някаква прозрачност, много слаба, не е сердолик, но минава тук към тези. Докато този, обърнете внимание колко е ясно, се вижда, че е благороден. А сега ще видите едно халцедонче друго. Виждате ли, ето тук и отвътре халцедон. Може да е агат, защото има някакъв рисунък, както виждате има някакви пръстени. Може отвътре да излезе и агат, но със сигурност ние виждаме, че е халцедон. Още един жълт яспис. Много красив. Това може и да е кремък. Всъщност това най-вероятно е кремък. Но вижте как е отчупен тук като халцедон. Не, постоянно идва, иска и той да види. Това е агне, което се казва Леополд. Още един кремък. Тия кремъците ще ги отделим е тук. Така, скъпи приятели, вижте, какъв амулет. Много твърд, много хубав. Направо се качва тук и става амулетче или ключодържател, или нещо, което е много красиво, естествено. Леополд, не се бутай. Тук ще го оставя при кремъците. Още един красив кремък. Меден, като кихлибар. Тук също при кремъците. Този камък, когато го взех в ръка, за да видя какъв е, виждам, че не е нищо особено, но когато го взех в ръка, усетих някаква енергия. Дори сега, когато го държа, усещам енергия от него. Той е високо енергиен, затова го взех. Отделя него по-настрани така.
накрая ще ви покажа най-хубавия камък. Ето още един жълт яспис. Красота. Вижте как блести. Той блести, защото е мокър, разбира се, но отделяме го тук при кремъците. Макар че по-добре тук при жълтия яспис. Това е нещо между кремък и яспис и още един кремък. Вижте какъв кремък, с какви образования тук. Тук по-друг цвят. Има риза. И тук има ефект на дупка. Отделяме го при кремъците. Сега още едно кремъче. Готово да стане амулет. И агатов кремък. Както виждате, има пръстени като агат. За да е халцедон, трябва да е полупрозрачен. В случая не е полупрозрачен. Отделяме го тук при тези камъни. О, оранжева яшма. Яспис. Каза го на руски. Леополд, тия не стават за ядене. Не са солени. Малка червена. Червено камъче, червен яспис малък. Още един кремък, който ми се е сторил интересен. О, черен, ама нищо. Чуйте кремъците как. Те са като... имат друг звук. Такъв почти метален. Сега... също много красив яспис. По-скоро жълт. Тези камъни, които ги виждате, и това защо съм го взел? Ето тук при ясписа, то си е яспис. И сега тук останаха тези, после ще ги видим, защото това са най-качествените тези. А тук останаха един жълт яспис. Отличен. Жълт кремък. Тук при кремъците. Розов кварц. Той е жълтея, но всъщност е розов. Ето тук при кварца. Розов кварц. Виждате, жълто-розов кварц. Много красив. Това като се полира ще стане изключително красиво камъче. Леополд, не ги яш, не ги яш. Не сме ги показали още всичките. Леополд иска да ги изяде обаче. Тия агнета са щастливи агнета. Моите, аз ги гледам на свободно отглеждане. Още един жълт кварц. Я вижте тия. Колко са ефектни. Някъде ще им намеря място и на тях. И сега, приятели, хубавия камък. И имам един по-голям. Сердолик. Обърнете внимание, ще го познаете по грапавата повърхност. Тук виждате ли как е грапава? И по това, че той, когато е на светлина, той пропуска светлината, полупрозрачен е. Но това е истински сердолик. Отделяме го. И още един по-голям сердолик, както виждате, също полупрозрачен. По-голям, но не с такова качество като този. Този малки е наистина хубав. Това е, приятели. Сега ще махна този лиген.
Този камък не е от днеска, затова няма да ви го показвам. Можете да видите всички камъни, които съм събрал днеска. Яспис, жълт яспис, два сердолика, кварц. Това са прехлаците, три черни неизвестни камъка, един камък за късмет и един камък, който има много силна енергия. Това е всичко, приятели. Подписвайте се на канала, поставяйте лайкове, ще има още такива видеа. Чао за сега!